Здравейте, аз съм Тодор Радев, а вие сте с моите седмични коментарни минути по актуални и горещи теми от и за Китай. След месеци на преговори между Европейската комисия и китайските власти, двете страни постигнаха консенсус митата върху китайските електромобили, продавани на европейския пазар, да бъдат заменени с така наречените ценови ангажименти. Това означава, че отделни китайски производители ще се задължат да продават автомобилите си в Евросъюза над определен минимален ценови праг. Според официалното съобщение, тези минимални цени трябва да бъдат достатъчни, за да премахнат вредните последици от субсидиите и да осигурят ефект равностоен на митата. Според експерти, минималните цени технически ще ограничат обема на продажбите, особено при евтините малки електромобили, които до момента бяха основното конкурентно предимство на китайските компании в Европа. За много потребители именно ниската цена бе ключовият фактор при избора на китайски модел. Сега определянето на минимални цени ще доведе до известно намаляване на тези продажби, но в същото време по-високите маржове на печалба ще подобрят финансовите резултати на китайските производители в дългосрочен план и ще допринесат за укрепване на имиджа и репутацията на техните марки, смятат анализатори и представители на автомобилната индустрия. Те посочват също, че споразумението между Китай и Европейската комисия е компромисен вариант, който цели едновременно да защити европейските производители от нелоялна конкуренция и да запази достъпа на китайските компании до важния европейски пазар. Историята на проблема започна още през 2023 година, когато Европейската комисия стартира разследване срещу китайските електромобили по подозрение, че получават мащабни държавни субсидии, което позволява да бъдат продавани в Европа на изкуствено занижени цени. Европейските автомобилни компании и някои правителства алармираха, че това изкривява конкуренцията и застрашава местната индустрия, особено в момент, когато Европейският съюз се опитва да ускори прехода към електрическа мобилност и да изгради собствена силна производствена база за батерии и електромобили. В резултат на продължилото повече от година разследване, в края на 2024 година Европейският съюз наложи допълнителни мита между 7,8 и 35,3% върху произведените в Китай електромобили. Пекин обаче разкритикува остро мярката, определяйки я като протекционистка и несъвместима с принципите на свободната търговия. Все пак двете страни започнаха консултации, които приключиха миналата седмица с споразумението за ценовите ангажименти. Европейската комисия също така посочи, че освен минимални цени ще насърчава китайските компании да включват и допълнителни обещания, като годишни обеми на доставките, прозрачност в ценообразуването и планирани бъдещи инвестиции в Евросъюза. Това може да означава изграждане на заводи за сглобяване, центрове за научна и развойна дейност или заводи за батерии, което би донесло работни места и технологии в Европа. В крайна сметка, новият режим вероятно ще промени начина, по който китайските производители оперират в Европа. Вместо да разчитат основно на ниски цени, те ще трябва да залагат повече на качество, дизайн, технологии и изграждане на силни марки. Това може да забави ръста на продажбите в краткосрочен план, но да създаде по-устойчив и печеливш бизнес модел в дългосрочна перспектива и да задълбочи икономическите връзки между Европа и Китай на фона на все по-агресивната протекционистка политика, която водят Съединените щати. Това беше всичко за тази седмица. Благодаря за вниманието и довиждане до следващия понеделник.